Здравейте, аз съм Дани и след 30 минути реших да направя още един епизод за тази седмица на Skyblock. И да, днес стигна до това островче, нали среща, където има Seeds. Както ви казах, събрах между епизода малко така Cobblestone 4 стака. Ето, вече е пораснало дървото. Не знам, защо толкова бързо. Така че добре. Не знам за вас, но на мен ми е наистина доста по-удобно да го правя ето така на покета. Да го правя докато виждам човека. Защото така виждам и отзаден какво има. И между другото не съм много добър. Опа. Що е, сега ще го щупа. Така. Не съм много добър в слагането преди... Не! Целият Cobblestone си отиде на празно. Явя само колко време има. Леле. Ме страма, че наново да почвам с Cobblestone по дяволите. Майната. Добре, почвам бързо. Бързо. Тъп Cobblestone. Искам да се появяваш за много време. Не ме нервиш. За целия си Cobblestone отиде долу. Браво на него. Нещастник. Ми ще събера 10. Мисля, че ще ми стигна. Това меч ми оставаше и много. Опа. Така. Ще продължа по един край. Така. Добре. Така. Не! Значи брано ме не изгубих. Явя съм колко ста. И аз... Даре ме изгуби цели да кирки. И 4 стака. По дяволите. Ми ще събера дървото. Освен това интересно, не знам какво да направя. И през между епизода пак ще събера още Cobblestone и пак и когато вече направя това, тогава ще ви покажа. Така че, защото така, падни много. Гениални неща. Така. Ами да, то сега ще ги направя на... Опа. Ще си направя един меч. Против нещастници. Така. И една такова. И една хубава така, хубаво. Да. Това за сега ще направя. Така. Оп. Прашките също ги прибирам. И да. Това ще. Ще падне ли тук нещо, не знам. Добре. В следващия епизод вече пак ще има спокойно ново дърво. Да, в следващия епизод ще направя печка. Ще направя Seeds. То там има, де. Точно там. Къде че хора. Къде ще ви покажа. И чао. Довиждаме всички. Както и казах. Бай. Опа.